Добре. Ама гледай да не падне такова. Бе, той е точно в средата, бе, няма къде да падне. Не бе, да ни паднат фиданки, бе. Няма да паднат. Да не са... Няма да паднат Да не фиданки. стане самотната фиданка. Ай, махай се, бе, Данчо. Не, Данчо, не спадне ги- от рода. Не, Данчо, Данчо, ала Данчо, абе, Абе, тъпа то крава. защо пише Embarrass Food? Виж, Гледай сега, това е един трик, който аз научих. Данчо, тук дарта е много важен. никак. Хайде, така, Данчо. Ела насам. Аре, бе, тъпа крава. Добре, браво. Аре, Данчо, А, защо се заледи? кое се заледи, бе? Не, нищо. Готови сме. Не, бе, абе, тъс крава иска да се хвърля. Не, Данчо. Данчо, лош Данчо. А, пуснали ли фиданки? Да. Колко? Иди да чопиш, те сами ще паднат. Да не паднат само в лавата. Ще паднат скоро. Аз ще ги начопя, за да видиш, че няма да падне нито една. Сега. Благодаря. В една къща или отделно ще живееме? Вас, какво имам? Какво става, бе? Какво? Имам една изненада за теб. Какво има, Данчо? Не е Данчо. Сега ще оберем нещата топ, които са. Абсолютно всяко едно. Сигурно ще почна. Днес ще има коледен стрим. Ей. Данчо! Махни се отка, Данчо! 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 Може Данчо! Сега ще ти правя. Данчо! Данчо ма целува. Данчо! Той ще падне Не- в лавата, Данчо. Данчо, не дей, моля те, Данчо, ако ме обичаш, Данчо! Сега да се види в лавата. Не дей, аз седя. Ко? Кой са? Данчо, Данчо, не, Голд. Данчо, сядаш. Данчо, добре, браво. Трябваше да ти да вземеш още една крава, да я кръстим Йорданка и да се разложат, да се зададат малки данчовцата. Аре. Абе, добре, защо само Добре, бе, какво правиш, бе, Васко? шупя? Абе, къде не останаха Гол. чите нещата, бе? Обрах се. Чудя се с какво да направя на това на Данчото. Какво на Колко Данчо? камък имаш, Васко? 8. И не можеш чупя един голд. Тъп голд. Не. Къде отиде Данчо? Не знам. Данчо е голям нахалник, обаче. Накрая ще го бутна. Ами, В лавата. Сега какво да... О, усетих как ще айбали бакен лайвам. Абе, ти защо не мога да чупя? Той е тъпо. Васко, с каква кирка чупиш голда? С къбълстон! Данчо, махай се! Данчо! Данчо! Нали знаеш, че Тогава голда се чупи с аз нямам така. айран, какво да направя? Ами, чупи го. Не става! Данчо! Тогава това е чупен. Махай се, бе, Данчо! Аз ще си убия обоje фенси чехли, и фенси шапка, и фенси блуза, и фенси друга блуза. Взе ги от честа, нали? Давай. Гледай, аз с ръка ще го щупя. Чакам. Да Бъди спра ли търпелив. клипа да чакаме? Не. Гледай, какво става, ще го щупя сега. Ти си господ, бе! Аз ти казах, вълшебната ръка е Кири, видиш. Абе, махни Данчо от лавата. Данчо не ще да идва. Данчо се прави на нацепена бат Гледай. фенс. Ари яла, бе, Данчо. Къде отиваш, бе, да ти заедини тъпата крава? Ари, Данчо. Васка, пак да додали с моите ръчи. Сигурно на стрима ще играем с Майт. Данчо! Гледай, Гледай се! Гледай се! Данчо е разгонен. Добре, за втори път. Данчо, махни се, нахален. Наказвам въгъл, ти казвам. За да падне в лавата. Данчо, Нахрани ли го, бе? мърти... Ама аз ще го убия накрая. Умри.
Данчо! О, не. Преди съм намрял! Не бе, гледай, какво става само сега. Не дей да го чупиш, аз ще го чупя с моето вълшебство, гледай сега. Ти не Да можеш да бутна чупиш ли? едно голд плоченце. Да те бутна ли? Не. Добре. Добре, то за Айран е много Не, той важен. мога да го щупя. Давай, чупи го. Оставай. Я да аз да майнвам, май. Ти май, бе. Щупя го. Добре, щупи го. Добре, сега трябва да направим великата течаща Не. вода. Давай, Данчо. Васко ще ти открадна малко вода, може ли? Тоест, тя моята. Трябва първо да направим. О, малко, че сме тъпи. Чакай. Къде имаме Не. ли кофа? Ами имаме кофа, да. Значи сега, дай кофата. Не, мое кофа. Дай ми леда и кофата. Дай ми ги, Данчо. Данчо. Ама аз не съм Данчо. Добре. Кой си? Започва великото разширение. Ще разширяваме само и единствено с пръст. Там с кабелстон. С каблстон ще правим други неща. Направи една печка. Аз да не съм ти печкар. Време за безкрайна вода. Може аз да го щупя? Не, чакай. Дай, чупе. Меджик. Напред тук ти да е равно, бе. Навсякъде е равно, Виж, като писа. Навсякъде е равно, обаче от тук виждам, че не е равно. Дай кофата с вода, бе. Абе, добре, бе. Добре, мутика сега трябва... Сега ми дай камък за мутиката ми. Закачи За мутичката. малко. Абе, ще Маш, стане един... Направих най-нацепената дървена мутика. Браво. Чувствам Пак се като голда. древните Глей. египтяни. И сега да ми се паднат диаманти. Няма, ти не можеш да го щупиш, Васко. Мога, бе, чакай, бе. Аре, бе, голд. Чакай, бе. Остай на мене. Моята вълшебна рука ще го щопи. То ми се разкърви ръката. Ще е яко да ти взема девичите, като го чопиш. Да. Добре, Айран няма ли да ни даде? Искам Айран. То просто генератора са майтапи с нас. Давай. Така, Ама- ще енчантваме неща, да, браво. Айрон! Изгоря фалата! Изгоря фалата! Взехме го. Стигам. Не. Не е паднал. Взех го. Добре, добре. Добре, внимай много, Васко. Взех го. Падната му в лавата и аз го взех. Колко Айран имаш? Ще ми кажи. Едно. Дай ми целия с кабелстон. Що бе? За да направим печка. Това е една препечка. Аре, колко е целият ти? Дай Айрана си да го изпечем. Бой се. Ой, дай. Така, кола ми го. Дай Айрана се. Аз вишвам. Не ме карай да гоня като куче, защото не съм куче. О, просто си щам лага в душата си. Да. 5 пъти обикалям за да направя една печка. Не знам, ти си да гледаш. Слагаме кол. Васко, скоро ще имаш такова. Нещо. Да знаете, Скъпа ако стия. се питате защо нямаш толкова време клип, мързелът е над душата. Джикитака БГ, скоро ще има ли клип от тебе? Не! Може би. Аз ще копая надолу, стига да си направя една кирка. И горе. Скаш ли? Какво каза? Дай ми ран кирката. Ма чакай, тя се прави още. Как ще се прави, бе? Тя веднага се прави. Тя веднага се прави, обаче айрана не се пече веднага. Още едно айран. Добре, Джук си бе, го- как пада в тебе, бе? Аз копая, то в тебе пада. Вид с систем как ще е заглавието на клипа. Ще ме питаш ли как? Мангал ми обира желязото хелки. Васко, виж сега една изненада. Дай ми желязна кирка.
Дадах ти я. Дай ми те с камера. Сега ще видиш най-доброто ми копане ever. Сега сигурно ще падна, аз като знам какъв съм вкус в тема копане. Трябва да копам точно на средата е това. Ама трябва да намерим пясък той къде ще беше. Стигай! Няма как ще падна, бе! Напиши Ису напиши. Знам, че трябва да напиша, това му паднах. Как бе имаш достатъчно време, че падна? Да! Бавнярче. Ето ме пак. Даже и падна с ледър нещата. Да. И Данчо умря след тебе. Много сме много позория ден този епизод. Давай, как ще падна така? А пък и първият епизод. Представяш ли си какъв ще е втория? Сатаната ще дойде да ни кълца ушите. Дано, за да не умреме толкова. Значи, понеже забелязах, че нямаме никакво дърво, някой го е изхъбил. Кой? Не знам, имахте. Ще направя дърво. Сигурен ли си, че не си читаш? Не съм аз, бе. Аз те искам. Аз съм много честно момче, което не чупи неща никога. Добре, ще те кажи. Тук се изчопи дървото. О, спомняш ли си, деца, опитахме да направим лава безкрайни генератор. Добре, ще върнем когато точно ще върнем. О, не искам го видя това. Тарарара. Ще ги щупя с ръка. Не, бе, пречи ми да ги чупя. Той махай се, бе. Ма ще ги взема. Изгоряха. Без майтап изгоряха. Какво направи? Изгоряха. Добре, имаме два Виж, стапли, на които са Ремонтирах с взех лапис лазали. Аз не ще лапис, искам диамант. Ай, ще дам желязо. It's about time to find the diamond. Трябва да намерим даймонди. Да, аз точно. Давай, копай, Васко. Аз стоя тук и ще... Давай, виждам го. Колко взе? Гледай нагоре. Искам да бутна. Васко ще ми фърля. Някой? А? Ще намеря още един. Още ли сме такива милион? Ами... Обрах ти лапис. И айрана, давай, копай. Къде? Че нахалник. Кой е нахалник, бе? Сигурно днеска ще направя channel update. О, Защото канала ще си променя името. на? Хипрок България. Васко, познай какво ще да стане. Отново ще и да падна. Господи. Васко, познай какво ще да стане. Пак ще да падна. Падам. Чакай, дай се стане нещата и почвам да правя почти. Какво почваш да правиш? Да разширям острова. Разширяй го с код ти падне. Не чакай да съберем това. От. А ти разширяваш остров. Между другото, знаеш ли, че от тъс локва тук може да хванем риба? Тъс луква ли, бе? Да, може. То с нея не мога да се изхрача. Тя ми дай всички да си кабел с тъмно да пасва. Не, аз ще фарме кабел. Загубих 2 стака. Давай, копай. Добре, мерси, давай. Мерси, емералд. Махни за тях. Не, дай ми само емералда, после пак да ела. Дай ми емералда. Ето е, дръпнал съм се, не съм го взел. Не напускам. Ступай. Ето ти го емералда е. Добре, къде е кирката?
О, аз това фармя. Господи, какво направих? Васко, как Имам си? 5 паржоли. А? Да имам 5 паржоли. Никъде. От Данчо ли? Данчо ли пържолите искаш? Какво? Данчо ли ги искаш пържолите? Какво стана с Данчо? Падна. Забравяй, че падна. Нафарми си ги, няма е. Искам само камъка Той ти. ще да умреш. Нали? Да, искам ти камъка. Днеска Дай ми то... целия с камък. Днеска Джики Така ще стримваш ли с мене? Дям. Слушай. Дай камъка си, бе. Чакай, бе, аз нямам камък. Дай ми емералда. Не ли ако искам? Пак си го взе. Да, бе, значи, аре, там е. Ей, там е. Кефиш ли са вече? Той емералд ще си го кръсти есмералда. Защо? От турските сериали на баба. Есмералда. Васко, спри. Спри. Гледай сега един трик, сега ще покая. Хоп. О, не бе. Шамаха. Лошо нещо. Сега трябва ми кирка пък да чистя. Амаха. Много саплинги, много нещо. Диаманти имаме. Имаме голд. Стрима сигурно ще от... Ай, клипът е почнал от Агин. Дай, Васко, копай. Само спри за момент, ако не искаш да ти вземам някакви неща. Не ме интересува. Какво? Тук трябва да си много внимателен. Да, Влезем знам. ми кофата и го спри. Да, ама... Ай, преди да е дошла нощта. Нали знаеш, че всичко трябва да падне надолу? Мисъл. В смисъл, че генераторът ти е много нагоре, а пък нещата, къде ги разширяваме, падат надолу в момента. Знам. Или ако искаш да почнем да го разширяваме нагоре. Да, и аз винаги нагоре съм го правил. Не бе, защото беше надолу почнато и аз почнах Или надолу пак. Или да си оставим нещата, които са важни нагоре, а пък надолу да туито. Абе, нагоре да е чест рума и тя неща, надолу да са, например. Например, Например, долу да е така, дет призоваваме тез. какво? Абе, там, Ти призваваме кои? дето, кът идват тия, кът идват зомбитата. Мамо! Мамо! Чек. Мамо! Вечерта може също да снимаме с The Monster, ако той се навиди, защото той е по-феймус от нас. Да. Той не се може да го навидим да снима с нас. Абе. Знаеш ко ще е яко? Или да... Ко стана? За кой накрая остава този скин, дето е на Харстон, бе? За мене? Аз го взех. В мене в момента. И то не е скин. Ето Смисъл, какво? то са... Абе, смисъл имам всичките отключени уния. Как се казваш то? Adventure. Ай, щипа. Мога да приключваме епизода, че става много дълъг. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. Аз бях Хипроби и до